Здравейте, приятели! Казвам се Мариана Германова и съм медицински езиково-речеви патолог. Повод за днешното видео са първите 100 думи или какъв е пътят към развитието на речта на детето. В следващите минути ще поговорим за това кога обикновено децата достигат тези първи 100 думи, защо този праг е толкова важен и какво можете да направите у дома, за да го подкрепите. Но нека първо си припомним някои важни моменти в развитието на речта на детето. Разбира се, че първите думи са един значим и вълнуващ момент, както в живота на детето, така и в живота на неговото семейство. Това е прехода от пасивното разбиране към активното изразяване. Около 12 месеца вече започва началото на вербалното общуване. Около първата година се появяват първите думички, смислени: мама, тати, дай, бао, коте, мяо. Те обикновено са емоционално натоварени, свързани са с близки хора, с любими предмети или с ситуации, в които детето се е почувствало или е преживяло емоционално. Като разбира се, това не са вече просто звуци, а това са първите знаци, които носят значение. До 18 месеца речника на детето, както пасивния думичките, които разбира, така и активния думичките, които използва, вече се поразширяват, като до тази възраст тези думи вече достигат около 20-30 броя. На този етап и детето използва думите често по свой начин, като една дума може да означава, да кажем думата бао, може да означава куче, но може да означава и искам да изляза навън. До 24 месеца вече тези думи са станали около 50. Тези активни думи, с които детето взаимодейства и общува. Те са вече вече могат да се комбинират и помежду си. Тогава се появява и първата фраза. Затова между 24 и 30 месеца може да приемем, че настъпва речеви взрив. Защото преди това всичко става много, много по-бавно, много по-постепенно. А тези 50 думи, които се появяват до около втората година, те застават в основата на едно развитие, което започва да протича с много бързи темпове между 24 и 30 месец. Това се случва за много кратко време и думичките от 20 вече могат да достигнат до 100. Така че този пасивен речник, който детето е развило, тези думи, които вече детето разбира, то започва да ги употребява и да се свързва със света чрез тях. Кои са тези първи думи, които се появяват? Те, разбира се, не са случайни. Както казах преди малко, това са думи, които обикновенно са, с които назоваваме много близки, любими на детето хора. Това са предмети от ежедневието или любими предмети, любими играчки. Действия, които са свързани с преживяване на емоция или преживяване на определено състояние, като спи, иди, примерно за разходка, и както и още някои малки думички, вече около между втората и третата година започват да се появяват в речта на детето. Това вече са конкретни, смислени думи, които детето използва в реален контекст. Те са отнесени към конкретни реални хора, реални обекти и реални ситуации. Първите 100 думи, както вече стана ясно, не се появяват случайно. Те се явяват отражение на ежедневието, на емоциите, на света, който обкръжава детето. Както вече казахме, това може да са любими хора, може да са звукоподражания на животни, могат да бъдат предмети, които заобикалят детето, или любими играчки, могат да бъдат храни, които детето обича да си хапва, както и, разбира се, действия, които по някакъв начин водят до взаимодействие на детето с света, до промяна на някаква конкретна ситуация. Звукоимитациите така на този етап са вече доста богати. Бао, мяу, му, които са за имитиране на звуците на животни. И така преминаваме към вече
активната комуникация, защото именно тези първи 100 думи се явяват фундамента, явяват се основата, върху която се изгражда мисленето, комуникацията и ученето. Затова и тези 100 думи се явяват маркер за развитие, защото ако имаме 50 думи до втората година, нали, разбира се, това също е ключов показател, така след втората година тези думи ще станат 100. И колкото повече се натрупват тези думи, толкова повече детето успява да ги свърже помежду им и да изрази своите мисли, своите чувства, да изрази своите действия вербално, чрез думички. Именно тези 100 думи стават и основата за първите изречения, като разбира се, те могат да звучат аграматично, но да носят резултат за детето. Защото когато детето разбере, че думите могат да доведат до даден резултат, то ще започне да ги използва, независимо дали ги свързва правилно или не ги свързва правилно. Като знаете, в тази възраст и около 24 месеца децата говорят за себе си в трето лице единствено число. Митко иска Бони, да речем, или Митко папка банан. В зависимост от това как е поднесен езиковия материал към детето, как родителите произнасят думите, доколко се стараят тези думи да бъдат правилни, да бъдат съчетани правилно. Това ще бъде и отражението в речта на детето. По този начин всъщност и детето ще се изразява. Тези първи 100 думи показват и връзката с мисленето. Това са така един инструмент, тези думи се явяват един инструмент, който разширява начина, по който детето възприема света. Защото вече може чрез думичките да изрази причинно-следствени връзки, като бум, бам, падна, още и по този начин така да отсвети емоционално речта си. И това, с което започнах слайда, е именно социалната комуникация. Този обем от думи вече дава възможност на детето да влезе в общуване, реално, истинско общуване и да научи социални правила, да слуша, да започне да задава въпроси. Но най-вече, както казахме в едно друго наше предишно видео, изпълването на тези етапи, случването им в рамките на очакваното за възрастта, ни дава прогноза за училищната готовност. И за това дали към постъпването в първи клас детето ще бъде наистина, ще притежава нужните знания, умения, за да се справи в училище. Развитието на речника при малките деца така не е линейно, прилича по-скоро на вълна, периоди на натрупване и периоди на скокове, по-интензивно, след това се забавя, като това развитие се случва както постепенно, така и експлозивно, когато вече детето осъзнае, че думите имат сила, че те могат да доведат до конкретен резултат, както ви казах и на предишните слайдове. В началото първите звукове, които носят смисъл, това са кратки, едносрични, емоционално натоварени словосъчетания, кратки думички мама, тати, дай, бал, коте, мяу. След това започват думите за действия, ям, спи, иди и чак накрая идват описанията. Топло, голям, малък, малко коте, голямо куче. И вече след натрупване на около 50 думи започва този взрив, за който казахме по-рано. Тогава речника започва да се развива с много голяма скорост и те от 50 активни думички много бързо стават 100. Разбира се, през цялото време ние говорим за брой, но тук е важно не толкова броя, а самата функция на думите. Дали тези думи, да кажем, изразяват желание, като дай, искам, дали с думите детето може да сподели нужда,
дали може да изрази мисъл, чувство, като няма, не искам, а не толкова да си върви детето по улицата, да кажем, и да повтаря дай, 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 дай. Нали, трябва тази дума да бъде конкретно свързана с контекст, в който да може да има смисъл. Какво можем да направим у дома? Какво можете да направите у дома като родители? В логопедичен център "Дай ръка" вярваме, че родителят е най-важният и първият учител на детето. Той е учител на живота. Особено майката, така много често казвам и на родителите, с които работим, майката се явява мост между микросвета на детето и големия свят. Затова именно чрез нея детето ще развие нужните умения, нужните знания, които след това ще приложи навън в комуникация с връстници и с възрастни. Затова времето прекарано с детето, вниманието, което така отделяте у дома, търпението, желанието да бъдете в диалог, това е което работи много по посока на развитие на речта на детето. Затова така нашите препоръки винаги са били да говорите с детето, а не на детето, да говорите ясно, с правилно произнесени думи, с кратки изречения, така че детето да може да ви разбере, на височината на детето, за да може детето добре да възприеме лицето ви, да възприеме лицевата експресия, да се загледа в начина, по който се движат устните ви. Това ще бъде изключително полезно. Четете книжки с картинки, такива, които могат да подкрепят думите. Самата картинка би могла да подкрепи думите, така че детето да може да свърже конкретната картинка с различни думи, като по този начин то ще започне да запаметява образите и да ги свързва с думите. И опитвайте третата ни препоръка към вас е да се опитвате да разширявате речта на детето, да добавяте думички към речта на детето. Виж топка, да кажем, детето каза виж топка, а вие може да повторите да, виж червена топка. Така че да могат да се увеличат думичките в изречението и детето да започне да ги прилага в речта си. Играйте активно. Имаме цяло видео за играта и за това как тя се отразява върху речта на детето. Играта е най-силният инструмент за развитие на речта на детето. Затова времето прекарано в игра винаги е инвестиция. Инвестиция в посока емоционално развитие, инвестиция в посока социално свързване, инвестиция в посока споделяне, инвестиция в посока увеличаване на речника. Всичко това се случва през игра. Не на последно място напомням, така за пореден път и няма да се уморя да напомням, ограничете екраните. Едно дете, което е пред екран, не е дете, което проявява интерес към хората. Защото, както често обичам да казвам, нито сте толкова интересни, нито сте толкова цветни, нито сте толкова забавни. Там на екрана се случват неща, които много бързо привличат вниманието на детето. А ние очакваме детето да общува с нас, ние очакваме детето да прояви интерес към живата комуникация. И това не можете да го замените. Екрана ще остане интересен, екрана ще остане забавен. Случва се в нашата практика да идват деца, които се смеят с екрана, плачат с екрана, пеят с екрана, танцуват с екрана. Но когато им се отнеме екрана, те не знаят какво да правят. Те нямат представа как да взаимодействат със света. Затова, мили родители, отново апелирам към това. Ограничете екраните, намалете до минимум времето пред екран, както за детето, така и за себе си. Защото ако трябва да
присъствате на 100% в една игра, то няма как да бъде с телефона в ръката ви. Поощрявайте опитите за говорене на детето, не го поправяйте веднага на всяка цена и слушайте го така, както ви ги казва думичките и след това повторете по правилния начин, така че детето да може да чуе какъв е правилният образец. Когато говорим за речево развитие, наистина така родителите се фокусират върху броя на думите, но всъщност има няколко други важни неща, на които също трябва да се обърне внимание. Опитва ли детето да се свързва? Опитва ли детето да комуникира? Това е най-важният показател за намерението за общуване, за желанието на детето да влезе в взаимодействие. Защото това ще ни покаже, че детето разбира смисъла на взаимодействието. В същото време трябва да проследим гледа ли детето към човека, когато му говори. Защото ако това при екранните деца много често се случва, екранните деца имат лошо внимание за човешката реч. Екранните деца много често ще реагират, когато пуснете телевизора или започне някаква реклама по телевизията, но няма да реагират толкова често, ако вие им говорите или вие се обръщате към тях. Затова е важно да научим детето да поглежда към човека, който говори, към нас конкретно като родители, което връщам ви на това, което ви казах в предишните слайдове. Сравнително леко и сравнително лесно може да стане, когато сте лице в лице с детето, така че то да може да наблюдава и да предизвиквате интерес с мимики, с жестове към лицето си, насочвайки към лицето си. Също така, искаме да знаем, използва ли детето жестове и изражения. Така, сравнително рядко, но се случва в нашата практика да консултираме деца, които нямат нямат активни думи в речника си, не говорят, но в същото време могат като театър да ти изиграят всяка една дума, всяко действие, което те искат да предадат като информация. Това е важен индикатор. Не бива, разбира се, детето да остава в тази фаза, да използва само жестове и изражения. И ако детето ви е започнало да прави това и започва само с жестове и изражения да получава всичко, което иска, то тогава няма да работим по посока на развитие на активната комуникация, защото то ще получи всичко, което иска и то няма да има нужда да прави каквото и да е, за да се развива тази реч. Така че помислете, и тук ви поставям удивителна също, дали всеки път да сте удобни, разбиращи на място, когато детето с жестове или с започне да общува с вас и вие веднага така се отзовете на всички тези знаци, всички тези звукове. Също така е важно да установим дали детето разбира познати думи и инструкции. Като тук държим в съзнанието си, че разбирането предхожда говоренето. Първо се развива импресивния речник, разбирането, после се развива експресивния, говоримия език. Разбирането ни дава информация за слуховата памет, за вниманието и за езиковото разбиране. Като тук ние в кабинета много често, когато попитаме изпълнява ли вашето дете инструкции и чуем да, виждаме, че това дете има трудности в разбирането на инструкциите, установяваме, че помагате на детето и така нямате точна информация за това какво точно разбира детето. Защото казвайки донеси си якето, за да излезем навън, или посочвате към якето, или посягате към якето, по някакъв начин помагате на детето да разбере за коя думичка говорим. Освен това, е хубаво да се провери в различен контекст с различни думи, така че да се уверим, че детето наистина разбира думите и изпълнява инструкциите.
Така, тези признаци, които казахме до сега, са също толкова важни, колкото и самите думи. Като думите, разбира се, са очакваното, това, което следим за възрастта. Но все пак, ако детето не казва много думи, показва, сочи, гледа, разбира, това ще означава за нас, че етапите се случват в последователност. Тук отново е мястото на логопеда. Да ви отговори на тези въпроси. Бави ли се речта на детето? Защо се бави речта на детето? Логопеда е този, който ще открие причините, поради които не се развива активната реч на детето. Логопеда е този, който ще ви помогне да установите какво детето разбира, как детето се свързва, защо неговата комуникация протича по невербален начин. И ще ви даде нужните насоки и ако се налага, ще поработим, за да подпомогнем детето възможно най-рано. Защото колкото по-рано се случи подкрепата, толкова по-навреме ще се преодолеят трудностите, които детето има и толкова по-бързо то ще настигне своите връстници и ще продължи в следващите етапи без забавяне. Можете да потърсите логопед, ако на 18 месеца няма нито една смислена дума, не разбира прости инструкции, няма опит за подражание, звукоподражание, не реагира на името си. Това са ключови моменти в развитието на речта. В нашето видео развитие на речта, от първите думи до първия учебен ден, докато се сетя за цялото име на видеото ни, разказваме много подробно защо това, което не се случва на време на 18 месеца или на 2 години, има отношение към подготовката за първи клас. Списъка с първите 100 думи не е състезание, но то е инструмент. Инструмент, който би бил полезен както за вас, така и за нас като специалисти. Защо този списък е полезен? Развитието на детето е динамично, то е индивидуално. И един такъв списък на нас ще ни даде информация докъде е достигнало това развитие. Както вече ви казах, има последователност, с която детето усвоява думите. Тази последователност ще ни покаже как се развива разбирането и как се развива изразяването. Първо ще проверим какви думички има, с които детето назовава конкретни предмети, които познава. После ще проверим дали има думи, с които назовава действия. Накрая ще проверим дали има думи, които описват предметите, докъде е стигнало това развитие. Затова един такъв списък на нас би бил особено полезен, ако вие сте го направили предварително и бихме могли да го ползваме, така че в консултация да отговорим на ваши притеснения и ваши въпроси, свързани с развитието на речта. Такъв един списък, когато сме получавали по време на консултации, обикновено дава много бърза, много ясна представа докъде е достигнало нивото на развитие на речта и по какъв начин да ви насочим, какви допълнителни активности да ви дадем за работа от дома, с които да подкрепите вече следващия етап в разширяването на речниковата фраза и в една по-богата реч на детето. Дойде и момента, в който да обобщим всичко казано до тук. Езикът се явява огледало на развитието на детето. Тези първи 100 думи, за които говорим, те не са просто 100 думи. Това са мисли, това са преживявания, това са взаимоотношения, това е вербален израз на вътрешните процеси, които се случват в развитието на детето. Не бива да чакаме и да се бавят тези етапи, защото всяко отлагане на един етап води до отлагане на следващ етап. Следващия ще доведе до следващия. И така във времето ще се натрупат едни трудности, които в един момент ще бъдат трудни за преодоляване и няма да има възможност
да се наваксат толкова бързо, колкото на нас ни се иска като специалисти, за да могат децата да си постъпят в първи клас с необходимите знания, умения. Затова ние ви насърчаваме да се обърнете към специалист, да се направи консултация с логопед. 2 пъти в годината в логопедичен център "Дай ръка" провеждаме напълно безплатни консултации. Веднъж през месец март, веднъж през месец септември. Тази година за септемврийските консултации се записаха родители, които ни посетиха на щанда на извънкласно експо в Мол Галерия. Успяхме да консултираме както в мола, така и на място тук в центъра. Следващата ни такава кампания ще бъде през месец март, но важното, което искам да достигне до вас, е да не отлагате. И както често обичам да казвам, вашите безсънни нощи няма да помогнат за развитието на речта на детето, но логопеда ще помогне за развитието на речта на детето и за това да спите спокойно, защото детето ви е попаднало в правилните ръце. Благодаря ви за вниманието. Оставаме на разположение за възникнали въпроси, за консултации, ако се нуждаете от такива. Последвайте страницата ни в Facebook, последвайте ни в Instagram, канала ни в YouTube. Следете за още видеа, свързани с теми, които са поставени от вас, интересни за вас, въпроси, които ни задавате. Всички теми, които правим, са именно с такава тематика. Благодаря ви още веднъж и си казваме до скоро!